Аз го свеждам до три много прости филтъра. Първият е проектът има ли достатъчно марж. Вторият е проектът има ли достатъчно време за изпълнение, което е взето под внимание. И третият е проектът има ли достатъчно буфер, ако нещо се обърка. Ако и трите филтъра са на лице, банката може да е много полезен инструмент. Ако липсва дори един от тях, трябва да внимаваш. Ако липсват два, кредитът започва да става опасен. А ако липсват и трите, тогава може да си навлечеш сериозни финансови проблеми. Първо, маржът. Кредитът работи добре, когато проектът има достатъчно марж. Не може би ще излезне сметката. Трябва да има реален въздух. Защото в момента, в който вкараш банката, вкарваш и цена на капитала, и срок, и дисциплина на плащанията, и изискване проектът да се движи по план. Ако маржът е силен, това е нормално. Ако маржът е слаб, всяко забавяне, всяка грешка, всяко покачване на разходите започва да е проблематично. Тук е и първата голяма заблуда. Хората виждат, че с банка могат да влязат в по-голяма сделка. Да, могат, но по-голямо не значи по-добро. Ако сделката е на ръба, банката не я прави по-привлекателна.